Здравейте! Днес ще ви покажа как можем да напишем скрипт, който да променя заглавието на нашите страници, като това ще става автоматично. Нека започнем. Искам преди това само да отбележа, че това е JavaScript, който не е цял уебсайт и не може да изпълнява функциите на дори най-простия сайт, а това е само скрипт, който можем да го включим в нашия сайт, който, както казах вече, ще помага да се сменя автоматично заглавието, като ще анимира сайта и ще го направи това по-интересен. Първо трябва да започнем, като зададем заглавията, които искаме да бъдат въртящи се на нашия сайт. Аз примерно съм въвел проект по информатика 2013-2014 учебна година, програмиране в HTML и JavaScript. Задал съм ги като флаш заглавие 1, флаш заглавие 2, флаш заглавие 3. Отдолу трябва да дадем за колко време искаме през какво време да се променя нашето заглавие. Аз за случая съм избрал 3000, вие можете да си го промените както решите. Тук трябва да зададем функцията, която е за флаш заглавието, както виждате в стъпки, обясним на програмата, ако мога така да се изразя, какво точно трябва да прави. Значи започваме, ако стигне до стъпка 4, да стъпка 4 ще е връщане на стъпка 1, което означава, че стъпка 4 е повтаряне на цялото това нещо пак до безкрай. Започваме от първа стъпка. Тук задаваме на документа да изпише флаш заглавие номер 1, който ви показах преди малко. Ето го. Това означава, че първата стъпка му е да покаже заглавието проект по информатика 2013-2014. Втората стъпка е да покаже второто флаш заглавие, което също преди малко ви показах, което ще е програмиране в HTML. И както се усещате, третата стъпка напълно логично е да покаже третото заглавие, което ви показах преди малко, и то е JavaScript. Затваряме си нашите стъпки, защото вече сме и задали стъпка 4 да е повтаряне на цялото това събитие като цикъл. И тук задаваме флаш заглавието и самото времетраене, което ви обясних преди малко. Затваряме, разбира се, скрипта и можем вече да проверим дали нашия скрипт ще работи и дали ще ни се променя заглавието. И искам да ви покажа. Ето JavaScript, след това следва проект по информатика 2013-2014, програмиране в HTML и започваме от начало с JavaScript и така нататък. Както виждате, отдолу страницата е бяла, както преди малко ви обясних, няма нищо на нея. Това не е уебсайт, това просто е JavaScript, с който можем да разнообразим и да раздвижим нашия сайт. Това е от мен. Искам само да ви кажа да не забравяте да отваряте и затваряте всеки един скрипт, защото това е важна част, без която няма да ви се получи кода. Благодаря ви за вниманието.